Ако имате чувствителни черва и суровите плодове ви създават дискомфорт, ето 3 идеи, които използвам аз. Много хора ми споделят, че суровите ябълки или плодове ги поддуват или дразнят червата. Затова често избирам печена ябълка, печена тиква или печен сладък картоф. Добавя малко канела, малко зехтин и пека в аерфрайера около 20 минути. След това добавям малко мед за сладост. Понякога не е важно само какво ядем, а как реагират червата на тази храна. При чувствителни черва, термично обработените храни често се понасят много по-добре от суровата. Ако забелязвате, че все повече храни ви създават дискомфорт, не бързайте да ги изключвате напълно. Понякога начина на приготвяне прави голямата разлика. Ако темата за чувствителните черва ви е интересна, на сайта ми Биозона Здраве ще намерите още рецепти, книги и програми по темата.